Прекарай един ден с мен, хайде! Изсуших си косата, облякох се и много набързо се гримирах. Първата ни стъпка за деня – пето районно, защото знаете ли защо? Преди 6 месеца ми откраднаха чантата и чак сега ми звънят, така че хайде да разберем какво искат. Взех си такси, защото не ми се ходеше по жегата и стигнах официално там. След това трябваше да чакам докато ме извикат и ми загубиха само времето. Върнах се много бързо и продължих да върша работа, докато не трябваше да изляза с Дени. След това отидохме да пазаруваме за Кървава луна сезон 3 и седяхме в задръстване. Вече вкъщи и с удобни дрехи съм готова да закривам. И сега, най-важната част от деня. Да разкарам всичко, което съм си сложила по лицето и цялата софийска мърсотия. Както знаете, не съм човек, който изключително много се гримира, но спиралата ми е водоустойчива. Като търкам и влизат частици от спиралата и просто ми става много неприятно. Ето тази мицеларна вода на Гарние, която между другото е двуфазна. Отгоре има арганово масло, а отдолу мицеларна вода и когато се смее